С какво ще бъде по-различно това Народно събрание? Сега ще говорим с пиар-експерта Пепи Димитрова и социалният антрополог доцент Валери Личев. Здравейте и на двама ви. Какво очаквате днес от поставянето на началото на 51-ят парламент? С какво той може да бъде по-различен от останалите? Госпожо Димитрова, да започнем с вас. 7 пъти ходихме на избори, за да стигнем до утвърждаването на нелегитимността. Заседанието ще се предава пряко по Българската национална телевизия и Българското национално радио. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, Ваше светейшество, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаема госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваше превъзходителство, дами и господа, скъпи сънародници, живеем в сложно и изключително динамично време, както във вътрешен, така и във външно-политически план. Това изисква трезва оценка и анализ на социалните, обществено-политическите, финансово-икономическите и други проблеми. Светът се променя шеметно пред очите ни за време, което преди би изисквало десетилетия. Политическите отношения в страната са противоречиви, а в някои отношения вече и антагонистични. Доверието в политическите партии и държавните институции в най-ниската си точка. Поставена е под съмнение демократичността на политическия процес като цяло. Натрупани са огромно количество нерешени за бизнеса, икономиката и работещите съсловия проблеми, които произтичат от политическата криза в последните години. В българското общество са наложени много разделителни линии. Те са резултат от немалко грешни и конюнктурни политически решения в близкото и по-далечно минало. Това е значителен проблем за обществото и наша е задачата за неговото преодоляване във всички сфери на обществения живот. Искам да подчертая пред вас, преди всичко, чувството за огромна отговорност, която носи 51-я парламент на Република България, законодателни приоритети с точно определен времеви хоризонт. Стабилна, предвидима и непроменяща се нормативна база, която да формира устойчива среда на сигурност и защита на собствеността, инвестициите и бизнес. Достъпно, качествено и навременно обществено здраве и здравеопазване на цена, приета от обществото. Тези политики и всичко свързано с тях биха довели до качествени положителни промени в демографските тенденции в България. Това означава младите хора не само да участват в изграждането на просперираща държава, но и да дадат своя конкретен принос за решаването на демографската криза. Това е приоритетен проблем за българската държава и основна част от националната сигурност. Като споделям това, имам предвид силата и волята на парламентарната институция за решаване на сложните задачи. Решаването им не може да стане без осъзнат и задълбочен диалог между парламентарните сили. Той гарантира създаването на ефективна изпълнителна власт.
Другото решение е отиване на нови предсрочни избори. Те са възможни само при приемането на мерки за повишаване на доверието на гражданите в изборния процес. Аз съм оптимист за възможностите на българския парламент да се справи с тежките предизвикателства на настоящия политически момент. Това е възможно, ако политическите партии загърбят тясно партийните си интереси и действат водени от национални интерес. Вярвам в мъдростта на народните представители. Вярвам в здравия разум, който логично ще ни доведе до прагматични и ефективни решения. Желая успех на 51-я парламент на Република България. Уважаеми колеги, сега предстои най-важният момент – полагане на клетва. Моля, станете и повтаряйте след мен. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководи от интересите на народа. Заклех се. Поздравления. Сега ще изслушаме химните на Република България и на Европейския съюз.
Видяхме полагането на клетвата на новите 240 народни представители в 51-ят парламент. А ние тук в студиото продължаваме, всъщност започваме вече разговора си с пиар експерта Пепи Димитрова и социалният антрополог доцент Валери Личев. Здравейте и на двама ви отново. Здравей. Ще бъде ли по-различен този парламент? Гледате сега как се случва полагането на клетвата. Виждаме изразните лица. Безизразни ли са? Имат ли някакъв израз лицата на депутати? Доколко ни показват нещо. Моята спонтанна мисъл, когато чух клетвата, беше дано този път, изговаряйки я някои от депутатите за седми път в рамките на 3 години, да осмислят всъщност какво казват, във всичките си действия да се води от интереса на народа, защото моето усещане е, че те категорично са забравили в чий интерес влизат в тази сграда, в тази или в друга няма никакво значение. Искам си довърша мисълта обаче за нелегитимността и кордоните. За мен това са двете думи на този политически сезон. И предишната беше сглобка, сега сме на друго. Да, не знам кое е по-негативно от двете. Така или иначе, когато в една парламентарна република президентската институция говори за нелегитимност на Народното събрание, трябва да ни светват много червени лампи. Надеждата е, че ако това е дъното, в което парламентът бива поставен под съмнение за легитимност, то от дъното би трябвало да има вече изтласкване. Прекъсвам ви отново, само за да чуем с каква заявка ГЕРБ и какви приоритети ще бъдат на ГЕРБ за това Народно събрание. Чуваме сега Томат Биков. Отминалите избори зададоха нови тенденции в българската политическа система и промениха нейната структура. Тя вече се състои от една голяма формация в лицето на ГЕРБ СДС и множество средни и малки формации. Според всички социологически агенции, номинално за ГЕРБ СДС са гласували най-много висшисти, най-много хора със средно образование и най-много млади хора. Имаме категорична доминация в големите областни градове и увеличаваме чувствително доверието в София. Резултатите за пореден път показаха, че ГЕРБ СДС е всеобхватна народно-консервативна формация, която има значимо присъствие както в столицата и големите градове, така и в по-малките общини и населени места. От тази гледна точка е очевидно, че въпреки усилията на различни политически сили през последните години, партията ни първо да бъде унищожена, а след това да бъде поставена в изолация и етикирана с най-различни обидни квалификации, в средносрочен и дългосрочен план ГЕРБ СДС ще бъде интегрална част от българския обществен живот и незаобиколим фактор в българската политика. През последните години ние и нашите членове и симпатизанти показахме, че не сме временно и конюнктурно явление, а сме системни изразители на реални обществени тенденции, които съществуват и ще съществуват занапред. През последните години често сме призовавали останалите формации в парламента да анализират адекватно и добросъвестно изборните резултати. Защото една от основните причини за настоящата политическа криза се корени именно в неправилното разчитане на изборните резултати и неразбирането на посланието, което българските граждани ни дават със своя вот. Върху това се наслагват и грешните изводи, които си правят част от парламентарно представените партии и които са в основата на невъзможността да се състави устойчиво редовно правителство. Уважаеми колеги, резултатите от последните избори показват ясно, че единствената формация, без която е невъзможно съставянето на редовно и стабилно правителство, е ГЕРБ СДС. Впрочем, сходна тенденция очертаха изборите за 49-то и 50-то народно събрание. От тази позиция ние от парламентарната група на ГЕРБ СДС сме готови да търсим подкрепа и да направим необходимите компромиси за съставяне на редовно правителство, но не сме готови да участваме в подмяна на вота на българските избиратели. Мислим, че и останалите партии трябва да се съобразят с изборните резултати и да поемат отговорност, съответстваща на доверието, което са получили. По време на предизборната кампания ние ясно анонсирахме формулата за управление, която бихме предложили, ако българските граждани дадат необходимото доверие, за да бъдем първа политическа сила. Нашата формула Чухме част от декларацията на ГЕРБ СДС за началото на 51-то Народно събрание. Продължаваме разговора в студиото. Госпожо Димитрова, да си довършите вече мисълта. Само да кажа за кордоните, казах за нелегитимността, което е едно от нещата, които звучат толкова
лошо, че има надежда да бъдат дъното. След дъното очакваме все пак да започнем да се движим напред. Да се изтласкваме, да се изтласкваме нагоре. И другата дума е кордон. И току-що чухме, за съжаление, Тома Биков, който отново не очерта никакъв път към другите. Той сложи просто още един кордон срещу санитарния на Певски, срещу кордоните, които видяхме пред Народния театър онзи ден. Сега видяхме и този на Ние сме големите, вие сте малките, ще се съобразявате с нас. Достатъчно опитен Борисов в военизирани структури е бил също. Той много добре знае, че ако искаш да спечелиш преговорите, трябва да намериш път към другия. Те не търсят път към другите, според мен, по всичко, което виждам и чувам през последните дни, което означава, че вчерашната му реплика, между репликите, че ще бъде премиер и ще отиде в Белия дом, че отиваме всъщност на избори, сякаш е това, което те предричат. Това чух и в думите на Тома Биков, че няма да отстъпят. Доцент Личев, защо не успяха партиите и до този момент и по-скоро лидерите да намерят път един към друг и да започнат да си говорят? 7 пъти вече ходим на избори и все пак не намират начин на комуникация помежду си. Сетих се, че Васил Найденов имаше една песен «7 пъти молих се на Бога». Значи, ако можеше да стане с Божията помощ, пътища щяха да бъдат намерени. Не, просто така, пластовете са много, освен това трябва да имаме предвид и някакво историческо натрупване. И не зависи само от лидерите на партиите, защото това, което се разигра след 21-а година, доверието на избирателите, които искаха промяна, беше тотално сринато. За сметка на това започнаха да излизат маса такива нелицеприятни факти за един или друг за една или друга политическа фигура. Пренесоха се всички тези негативни оценки върху целите партии и оттам да сетне вече възможността да се играе стана доста ограничена. Просто това все пак е вид игра. Аз залагам нещо, ти залагаш нещо. Сега виждаме само поставено условие от страна на партиите. Ето, от страна на ГЕРБ СДС или председател на ГЕРБ или нови избори. Сега чухме и премиерско място. Да, сега се намираме в една много по-различна ситуация от предишните, защото глупостта на Христо Иванов там и си е, може да бъде обърната като бумеранг. Тоест, сега, ако се избере председател на Народното събрание, който да не е от ГЕРБ, той да стане след това. Говоря утопично. Той е потенциален премиер, да не забравяме. Той като стане премиер, казвам, че това е утопия. Утопите имат за цел, те са един вид мисловен експеримент. Т.е. въз основа на тях може да се види. Ако не стане председател на ГЕРБ, кой? На БСП кандидатурата. Доцент, и казвам една хипотетична възможност. Лидерът на МЕЧ бива назначен за шеф на МВР. Оттам насетне започва чистка в МВР и става друга ситуация. Казвам, че това е утопичен вариант. Малко невъзможен сценарий ми звучи този. Малко невъзможен сценарий ми звучи този. Утопите са точно за това. За да можем, когато се сблъскаме с граничната ситуация, вече да почнем да мислим към реалността. Госпожо Димитрова, има ли път за започване на преговори? Защото първата и най-важна задача днес на народните представители е да изберат председател на Народното събрание. Дали обаче това ще се случи днес или ще видим поредни дни, в които ще продължава първото заседание? Пътища винаги има тук въпроси. Има ли воля на въпроса защо те не комуникират, защото не желаят да постигат какъвто е успех в тази комуникация. Моето усещане, без да имам каквито и да е доказателства в тази посока, е, че днес ще приключи работния ден на депутатите, без да са избрали председател на Народното събрание. И тия разделителни линии, които виждаме, ще продължат да стават все по-дебели за всяка от страните. И тук беше казано защо. Защото всеки, отстъпвайки, ще трябва да жертва някаква част от избирателите. Сега отново нека да видим това, което е важно в паралелната картина, в протестите. Виждаме и протестите, но първо да чуем и декларацията на Продължаваме промяната Демократична България. Академик Николай Денков говори сега. Висшият адвокатски съвет, председатели на Народното събрание, господин началник на отбраната, госпожо председател на Централната избирателна комисия, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваши превъзходителства. Много бих искал да започна това изявление в оптимистичен тон. Да се фокусирам върху приоритетите, които най-много вълнуват хората в момента. Доходите,
и конкурентната икономика, бюджета за 2025 година, качествено и достъпно образование и здравеопазване, проблемите с водата, построяването на магистралите в Северна България, развитието на общинските проекти. И разбира се, върху сформирането на редовно правителство, което да започне системното решаване на всички тези натрупани проблеми. Но този разказ става все по-труден. Защото наред с известните и обсъждани проблеми, през последните месеци се появи нов и той е още по-голям. Нека го кажем ясно и високо. За първи път от 35 години демокрацията в Република България е поставена в непосредствена опасност. И трябва да се борим, за да я спасим. Това твърдение се илюстрира не само от многобройните протести в първия ден на новото Народно събрание. Не само от поставените от години проблеми за завладените институции и бухалки и тяхното използване за корисни цели, а отново развитие в последните месеци, което атакува самите основи на всяка демократична България. Това са честните избори и запазване на основните права на хората. Нека обобщя двете основни развития през последните месеци, които са особено тревожни. Първо, на проведените избори видяхме безпрецедентен по мащаб и организация контролиран вот с сигнали за сериозни нарушения от цялата страна. Особено притеснителни са видеозаписите, които показват планирано и системно нарушение на изборните правила, за да се постигнат в кавички предварително зададени цели за брой гласоподаватели по секции, най-вече за партия Ново начало. Последвалите реакции от страна на Певски и Борисов показват желание не просто да се омаловажи този проблем, а да ни принудят нас, народните представители и гражданите на България да приемем за нова нормалност масовото нарушаване на изборния кодекс и на честния изборен процес. Това няма да стане. Обществената реакция срещу контролирания вод и изборните нарушения е изключително силна. Партиите, които представляваме свободните граждани в този парламент, трябва да изолираме от управлението Певски, който с изборните манипулации унищожава основите на демокрацията в България. Призоваваме и за адекватни промени в изборния кодекс, които да намалят възможностите за контролиран вод. Второ, наблюдаваме активирането на партии и групи, които се опитват да отменят основни човешки и демократични ценности, като правото на собствено мнение и неговото изразяване, правото на достъп до театрални представления и кинопрожекции, правото на свободно обсъждане на научни факти и хипотези. За сега най-грозното проявление на тази тенденция... Чухме и част от декларацията на Продължаваме промяната демократична България от академика Николай Денков. Защо по този начин започват декларациите си толкова негативно? Това какъв подход е едни към други, госпожо Димитрова? Може би не е подход един към друг. То е утвърждаване на тези разделителни линии. Очевидно, разделителните линии са по-ценни и по-нужни в момента на партиите и на техните лидери. Но те не са спирали тази разделителните линии. Очевидно за тях това работи и оценката им, че сглобката, т.е. опита да се сближават, води до негативи по отношение на изборните им резултати. Това отчетоха и двете големи партии. И ППДБ, и ГЕРБ СДС казаха, че сглобката за техните избиратели била грешна. Може би заради това отговорността трябва да търсим от гражданите. Аз преди няколко месеца тук изразих мнение, че истинско разтърсване на тая политическа среда ще видим, когато видим революция. Не знам дали 7 протеста в деня на откриването на Народното събрание са някаква форма на гражданско вече нежелание това да продължава, но така или иначе е безпрецедентно. Между другото, само на реплика по отношение на академията
Румен Денков, който каза, че безпрецедентни са били нарушенията на изборите. Не, не са. Нищо по-различно от това, което през 21-а година знаехме, просто не виждахме, когато ДБ реши да изпрати наблюдатели в най-малките секции. Още тогава видяхме и записи, и свидетелства, абсолютно сходни на тези, които на настоящите избори. Сега това, което каза академик Николай Неков, разбира се, доцент Хечев. Подкрепям идеята така, че тези хора, които в момента се заклеха, те няма да разполагат с пълната свобода, на която са се радвали по-рано. Те в момента ще бъдат изключително притиснати. От 97-ма година аз не си спомням да сме имали народно събрание, което да се сформира в такава кризисна ситуация. А това, което става в България, поради така... Само да кажем, че междувременно, докато ние си говорим, Делян Пеевски и представители от неговата партия излязоха на протеста, който е... Революционната ситуация, това, което виждам заради нашите политици, припомня определението на Ленин, което ни завдзеци го определиха, пренесоха го към секса в третата възраст. Онези, които са отгоре, повече не могат да управляват по-старому, а тези, които са отдолу, не искат повече да бъдат управлявани по-старому. Така че ние вече наистина влизаме в тази ситуация. И Ленин има още една статия със следното заглавие. Вчера беше рано, утре ще бъде късно, следователно трябва да се действа днес. И това, което го виждаме сега, е именно това, че хората вече разбраха, че не могат да отлагат за утре. Те са на площада, защото трябва да се действа днес. Вчера Росен Желязков припомни една мисъл на Маркс, че революцията, става дума за 18-ти Брюмер на Луи Бонапарт. Припомни идеята на Маркс, че властта се е търкаляла по улиците и не е имало кой да я вземе. Но сега тези хора са по улиците и вероятно ще поискат да я вземат. Не е ли най-обидното сега наистина за избирателите, че за пореден път заявките, които се дават от политическите партии, е, че по-скоро няма да се разберат отново за правителство и отиваме на поредните избори? Да, но отиваме в друга конфигурация. Това, което ще бъде Николай Денков, е, че ще се опитат да привлекат протестиращите. Това какво означава? За мен означава, че това са обаче първи сигнали, които виждаме днес. Да, до голяма част от тези хора са организирани. От тези 7 протеста има и няколко, които са изключително спонтанни, с хора, които усещат, че техните, че за тях поне това вече е пределно. Но генерално мисля, че това са първи сигнали и докато не видим изпразване на заведенията и докато хората не усетят в джоба си това, че политическата среда вече е нестабилна, няма да видим истинска революция. Резултатите в щатите показаха, че когато започнат гражданите да гласуват с интерес за джоба си, тогава се случват големите промени, а българите все още не сме достатъчно гладни. Това е истината. Доколко може да има правилен подход за съставянето на кабинет? Защото чухме вече от другите политически партии за това, което казва до момента Бойко Борисов. За тях това не е правилният подход и по този начин не се тръгва към преговори за кабинет. Правилен е всеки подход, който би следвал клетвата на тези хора, да действат в интерес и в името на народа. Те обаче отдавна са го забравили. Това не е тяхна ценност, не е нещо, което припознават. Към момента те действат в интерес на партийното си оцеляване и живот. И в този смисъл не виждам как могат да постъпят правилно за страната. Иначе коалиции в цял свят виждаме в момента изключително нестандартни по своята същност. Виждаме също така и пак да препратка към щатите, че идеологията отдавна не е това, което е в учебника по политология. Хората не се интересуват от идеология, те се интересуват от фактите, действията, там на където вървим, това, което най-много ги тревожи, какво се случва с икономиката, какво се случва с социалните процеси и с всички механизми на това да има социална защита. Това е, което интересува гражданите. В България много се говори и за правосъдие. Разбира се, също много важна част от картината, но защо е важно? Пак за да върнем за гражданските права и за това, че бизнеса, когато работи в една среда, която не може да бъде защитен, както се случва в българските съдилища, той напуска страната и ние видяхме това да правят международните компании поради проблемите в съдебната ни система, което отново се носи своето отражение върху това как живеят хората. Хората искат да живеят добре и това е всичко. И все пак това зависи и от решенията на народните представители. Сега отново ви прекъсвам, за да се прехвърлим в Народното събрание, да чуем декларацията на Възраждане. Костадин Костадинов говори сега. Трябва да сме преди всичко едно българи. Та, уважаеми сънародници, нека резюмираме резултата от изборите на 27 октомври.
Близо 1 милион от вас продадоха гласа си или отидоха пред изборните секции закарани като добитък, било от местни феодали, било от обикновени престъпници, работещи за някои от престъпните групировки в парламента, регистрирани по закона за политическите партии. Още 4 милиона от вас въобще не си направиха труда да отидат да гласуват, заявявайки за пореден път, че не се вълнуват не само от съдбата на държавата и народа, но и от собственото си бъдеще. 1,5 милиона българи отидоха да гласуват свободно по убеждение и според своята идеология, от които 325 хиляди свободни българи подкрепиха Възраждане. Искам да благодаря на тези 325 хиляди съвременни български възрожденци, на чието плещи ляга борбата за новото възраждане на българската нация. Вярвам и съм убеден в това, че ще ставаме все повече и повече, както го направихме на тези избори. Благодаря обаче и на тези 1,175 хиляди българи, които дадоха свободно по своя воля и по свое убеждение своя глас за други партии. Благодаря им, защото аз може да не споделям техния избор, но го уважавам. Защото във време, в което близо 1 милион човешки същества бяха купени и продадени като животни от техните собственици пред очите на целия български народ, такива българи със свободна воля трябва и ще бъдат уважавани от нас. Независимо дали споделяме едни и същи идеологически ценности. Обаче, като казах пред очите на целия български народ, всъщност не бях съвсем точен. Случилата се мащабна покупко-продажба на човешки души беше осъществена и пред очите на цяла Европа и особено на нашите съюзници и партньори, страните от Европейския съюз и САЩ. Не чухме нищо по този повод от техни превъзходителства, посланиците на САЩ и на държавите членки на Европейския съюз. Защо така, ваши превъзходителства? Защо така срамно и нечистоплътно мълчите, ваши превъзходителства? Защо не се притеснявате при всеки удобен случай да се месите във вътрешните работи, а сега си траете? Защо не подкрепихте свободата и демокрацията, ваши превъзходителства, така, например, както някои от вас страстно и властно се изказаха в подкрепа на гей парада в София, например? Може би защото истинската причина се крие в това, че покупко-продажбата на гласове е утвърдена евроатлантическа практика, без която вашите марионетки, ваши превъзходителства, в българското политическо село щяха да бъдат просто едни обикновени сводници, лихвари, сутеньори и обикновени крадливи мутри с манталитет на некъпани балкански конекратци. Това е, нали? Защото ако не беше властта на парите и медиите, която сте осигурили на своите слуги тук, повечето от тях или щяха отдавна да са вкарани по затворите, или щяха да крадат часовници и да пласират проститутки по улиците на вашите все по-западащи мръсни и деградиращи градове. Да, това представлява по-голямата част от така наречения български политически елит, продукт на системно извършвана от колониалните власти антиселекция, подбираща възможно най-лошото и пропадналото от българското общество, за да го инсталира по върховете на българската политическа фауна. Нещо, което е достатъчно просто да се огледаме сега в пленарната зала на бившия партиен дом, за да се уверим сами с очите си колко е вярно. Макар че най-представителната извадка, ДПС ново начало, излезе. Но да спрем с това малко отклонение и да продължим по-нататък. Какво ни предстои от тук на сетне, уважаеми сънародници? Сценариите са 4. Първо, възможно е да се образува кабинет на ГЕРБ, ДПС и някои други формации, като ППДБ, например, прекарали в удобен комфорт чухме повече от 9 месеца. Чухме декларацията на Възраждане, Костадин Костадинов на трибуната на Народното събрание. Госпожо Димитрова, като говорихме само да ни кажете за това, което казахте, че по-различна декларация чуваме от Възраждане. Защо? Защото речта е написана по учебник за политически маркетинг. Тя започва с обращение към избирателите, към гражданите, а не към другите партии. Всъщност в маркетинга това е едно от ключовите и най-често бъркани неща е, че бранда комуникира с грешната страна, докато Възраждане правилно комуникира с гражданите и, пак казвам, систематично, последователно представяне, на което се дължат до голяма степен и резултатите на тази партия. И аз считам, че ако продължаваме да се въртим в този лабиринт от последващи избори, ще виждаме Възраждане в много по-стабилни позиции и скоро ще я наричаме системна партия. Доцент Лечев, може ли да видим промяна в реториката на останалите партии?
Само да допълня колежката, абсолютно съм съгласен. Веднага направи впечатление комуникативния канал така лингвистично ориентираните съвременни теории, културологични, социологични и прочие, обръщат внимание върху трите граматически лица. Цветан Тодоров, да речем, е един от тези примери. И той се обърна към посланиците, защо вие не направихте еди какво си, но той всъщност, както отбеляза колежката, говореше на вие. Смисъл, той се обръща с вие, но нали, те, Бенвенист казва, че третото лице е изключено от комуникативни акти, то по-скоро е не лице. Само, че той така направи, че всъщност, обръщайки се към вие на посланиците, той ги прави на не лица, защото говореше на избирателите си. И това наистина са силни ходове, но просто при тях... При една умерена риторика наистина може да се стигне до много по голям брой привлечени гласоподаватели. От тези заявки, които виждаме на момента в декларациите на партиите, може ли да се стигне все пак до някакво мнозинство, макар и с кратък хоризонт? Как ви се струва? Ако си припомни миналия парламент, сега ще видим ключовите моменти. Първо трябва да се гласува председател на Народното събрание, след това трябва да се гласува... Колко ключов ще бъде този момент за гласуването на председателя и дали това мнозинство ще бъде равно на мнозинството, което евентуално може да се оформи за съставането на кабинет? Може би колежката да не говори сама. Госпожо Димитрова. Не мога да кажа. Ние видяхме различни конфигурации. Видяхме мнозинства, които избират председател и след това се разпадат на следващия ден. Видяхме и да се показва уважение към първия, като му се даде председателското място и след това да бъде саботиран. Сега обаче в момента Борисов вербализира избора на председател като определящо за това как ще се върви напред. Така че по-скоро по тази причина очаквам днес да няма решение. Въпреки това имам някакво пък усещане и очакване да видим Назарян като председател в един от следващите дни. Да видим какво ще се случи. Доцент Лича, финално е от вас едно изречение за това дали ще изберат председател днес или няма. ГЕРБ се похвалиха, че имат много кадърни председатели на Народното събрание. Само ще им посоча факта, че при тях имаше и двама много некадърни, които бяха изделителни от председателското място. Благодарим много на вас за този разговор.